Здравейте, аз съм Крайси Вас. Това е геймплей номер 2 на F12. Това ще последен геймплей за таблет, да наречем. Ще поиграя малко. Надявам се клиповете да ви харесват. И така. Коя друго? Да, това е последен геймплей за тази поредица в 12, но ще има още. Но геймплея, нали, ще продължа също, нали, така, геймплей номер 2, геймплей номер 3 и така. О, каква кръвел. Много гадно се получи. Така. И пак втората, много твърди. Това няма много ми извади. Да. Да, да харесвате моите клипове. И сега това е тричаме клип, който ще качвам в моя профил. А сега няма са много интересни клиповете, които качвам. И пропуснах на празна врата. Да. Ще колко съм добър на FIFA. Така съм гол. Не се приключвам епизода. И който да кажа, освен да се абонирате, да харесвате, да коментирате и всичко останало. Надявам се да ви харесват клиповете, които правя. И ще завърша с предното нещо. Фаул и пусто. Трябва да бъде фаул. Да, защото просто фаула беше много зле. Спасибо. Не е такъв гол. Какъв гол. Ето отново. Такъв гол. И сега ще записам какво ще го измаме и ще приключа епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте. Коментирайте. Харесвайте. Харесвайте. Коментирайте. Абонирайте се канала ми. И всичко най-добро. Довиждане.